аз съм също много радостна за това, че успяваме да подредим нещата така и да бъдем в Хасково с този семинар, който определено има практическа насоченост. Само преди няколко месеца ние имахме среща тук в областна управа и пред журналисти от Хасково ние си обещахме взаимно, че ще търсим възможности за организиране на такъв тип информационно-образователни кампании, които да посочат възможностите, които структурните фондове на Европейския съюз дават на българските граждани като цяло. Преди малко пред една група журналисти аз поделих, че има определено дефицит на информация от Европейския съюз към България, но има и обратния дефицит от България към Европейския съюз. И така трябва да подредим нещата, да подредим собствения си дневен ред, че да намаляваме тези дефицити. Това може да стане само с важна. Какво Европейския съюз предлага на България като един от новите членове на този съюз. Бих отбелязала, че възможностите на Европейския съюз са изключително големи. И бих отбелязала, че тези възможности могат да се ползват и могат да бъдат полезни само тогава, когато човек има знанието как да го направи. Когато има информацията, която му позволява да ползва това знание, и когато има подкрепата на институциите, тъй като в Европейския съюз подкрепата и взаимодействието между институциите са нещо, което се цени изключително много. На това също трябва да се научим. Аз се радвам, че успяваме да постигнем взаимодействие, което е далеч от оптималното, но така или иначе правим стъпки в това отношение. Мисля си, че всеки персонално ще намери в този семинар и в тези кампании, които ние правим, това, което ще му бъде полезно, за да развие собствения си ресурс, за да развие ресурса на организацията, към която работи и да помогне на определена група в обществото, която е заинтересована от това, което той ще направи.